Поводът е годишнина от смъртта на 26-годишния лекар от Великотърновското село Стрелец, доктор Стефан Черкезов. На 15 август през 1963 година доктор Черкезов изважда от горящ автобус 47 души и умира на следващия ден от тежките си изгаряния. Антония Черкезова, дъщерята на доктора, е била на година и половина, когато губи своя баща. Фактически така спомени нямам, но от разказването на моето семейство, от разказването на близки, от каквото съм прочела вестници и списания, това е представата, която ми е останала. Колко души спаси той? Един цял автобус. Някои от тези хора свързали се с вас през всичките тези дни? Не, абсолютно никой. Нямам контакт абсолютно с никой. Има ли разочарование останало? До известна степен да, защото като дело е хуманно, оправдавам го, че е добре да е така направено, обаче от друга страна не оправдавам, че се остава семейството. Освен отбелязването на деня на спасението, колеги на доктор Черкезов искат по-висока оценка на героичния акт. Надявам се да бъде официализиран и ритуалът за цялата страна, както е официализиран по повод 2 юни. Надявам се да се отпускат и пенсии на дечицата, на нашите сънародници, загинали при спасяване на човешки живот. Освен това предлагам да има и орден на името на доктор Стефан Черкезов за удостояване на спасители, които са загинали, спасявайки човешки живот. Без спомени с дядо си остава и внукът на доктор Черкезов. Единственото, което знае за него, е доблестната му постъпка и високия морал. Спасили близо 50 човешки живота преди половин век. Специално за моя баща една болница във Велико Търново носи неговото име. Бар Елефа тук на Медицинска академия също е с неговия образ. Смятам, че това така като за поколенията е начин на напомняне. Когато бях на 4, мама ми разказа и аз първо не повярвах, защото не винаги правят така и бях учуден и тогава четох по един вестник, че наистина беше така и... Сега е убеден. Какъв е неговият образ в твоето съзнание? Че е добър човек, че искаше да помага на всеки и че беше... Твоя дядо? Да.